Това е склад за стари космически кораби. Седни тук и погледни. Искаш ли да видиш звездната карта? Заповядайте. Написана е с Брайловата азбука. Хубавото е, че сте само слепец. Можехте да бъдете и далтонист. Това май беше счупването на очилата му. Това е наистина прочутата звездна карта за съкровището на пиратския главатар Флинт. Филипе, трябва да бързаме. Ние трябва да намерим съкровището преди да е попаднало в ръцете на тези негодници от шайката на стария пират. Необходим ни е кораб и екипаж. Назначавам те за юнга, но нищо. Момчета, чака ни дълъг и труден рейс. Кажи, юнга, аз съм капитан Смолет. Можем да основем космически театър на Испаньола, момчета. Сега между мен и някогашния капитан Смолет няма никаква разлика. Филипе, дръж се. Връщаме се в реалното време.